една година от началото на вакцинацията у нас. Затягат COVID-мерките по света. 18 години от атентата в Кербала. Вие сте с новините на ТВН в третия ден на Коледа. Аз съм Вера Балабанова. Добър вечер! България остава държавата с най-малък брой имунизирани в Европейския съюз. А в почивния ден имаше много желаещи да се вакцинират срещу COVID-19. Повечето от тях чакаха за бустерна доза. Опашки се извиха основно в столицата. Опашка от желаещи да се вакцинират се изви пред болница Пирогов в днешния почивен ден. Голяма част от хората бяха дошли за бустерна доза. Наложи им се да чакат повече от час. Сега ми е най-удобно като време. Най-свободна съм, така да се каже. А ако получите някаква странична реакция и вдигнете температура, не се ли притеснявате, че това може да ви развали празника на Нова година? Ами аз за това избрах днешния ден, за да имам време до Нова година. Да отминат страничните явления и ефекти. За да има малко време до Нова година все пак. И предполагах, че ще има по-малко хора. Май не е така. Защо решихте да поставите и бустерна доза? Ми защото не сме по-глупови от евреите. Те слагат четвърта доза. Днес отбелязваме точно една година от началото на вакцинацията в България. Първата ваксина беше поставена на тогавашния здравен министър, професор Костадин Ангелов, в УМБАЛ Света Анна. 12 месеца по-късно обаче страната ни остава на последно място по вакцинирани в Европейския съюз. Общият брой на хората с завършен вакцинационен цикъл у нас е около 1 милион 900 хиляди. Това са 32% от населението над 18 годишна възраст, при 79% средно за Европейския съюз. Според медици, нивото на вакцинация у нас е обидно ниско. По някаква причина в вакцинационния процес се създаде недоверие. Множество са причините, но е факт, че да го нарека, то не е един, но антиваксерския глас. Хората са с антиваксерска настройка. Някакси стана много, се чу много по-силно, много по-осезаем стана, много по-плътен, много по-видим. И аз мисля, че това го сколебава в някаква степен хората. Според професор Габровски, в края на януари може да очакваме и пета вълна на COVID-19. Начините за справяне с пандемията остават вакцинирането и изолацията. И към случаите на коронавирус за последното денонощие. 838 са положителните проби от направени над 15 000 теста. В лечебни заведения са приети 307 души. Починали са още 46 от диагностицираните с коронавирусна инфекция. Това показват данни от единния информационен портал. В 47-то Народно събрание до този момент са назначени 39 нещатни сътрудници. Те помагат на депутатите в тяхната работа. Какви са техните задължения и какво възнаграждение получават, вижте в репортажа. Румен Димитров е нещатен сътрудник в 46-тото Народно събрание. В краткия живот на отминалия парламент с работата си той помага в сферата на младежта и спорта. Ролята на нещатния сътрудник е като за начало наистина помага много на народния представител в това да бъде максимално информиран, да бъде по-близко до гражданите. До този момент в 47-ят парламент има 39 нещатни сътрудници. Те най-често са експерти в областта, в която работи и конкретния депутат. Аз разбирам от темата спорт. След това обсъдихме с депутата какво се случва и как според моето виждане, дали съвпада с това нейното виждане. Максималният брой нещатни сътрудници, който един депутат може да има, е трима. До този момент Николай Радулов е назначил в своя екип двама. Аз като специалист по национална сигурност няма как да взема като сътрудници две балерини. Би било забавно, но не би било уместно. Всеки народен представител определя различни задачи на своите сътрудници. Нещатните сътрудници не са служители на Народното събрание. Те могат да получат възнаграждение от допълнителните 2/3 над заплатите, които получават депутатите. Нещатният сътрудник е абсолютно доброволен там. Той е помагач и не получава
материално стимулиране? Няма твърда заплата. В повечето случаи работят без заплащане, но има сума, която по преценка на депутата се изплаща. Различна е ситуацията при сътрудниците на парламентарните групи. На този етап е ясно едно, че в 47-то Народно събрание към групата на ГЕРБ-СДС за сътрудници са избрани. Председателят на 44-то Народно събрание Цвета Караянчева, медийният съветник на Бойко Борисов Севдалина Арнолдова, както и Лъчезар Борисов, който беше министър на икономиката в третият кабинет на Бойко Борисов. Тези, които са към парламентарните групи, могат, разбира се, да получават заплащане в рамките на това, което получава партията. Отбелязваме 18 години от терористичното нападение над база Индия в Кербала, при която загинаха петима български военни, а десетки бяха ранени. В Русе днес почетоха паметта на загиналия офицерски кандидат Антон Петров. Всяка година на 27 декември близки, приятели и колеги се събират на гроба на Антон Петров, за да почетат паметта му. Днес почитаме паметта на Антон и на загиналите преди 18 години в база Индия след извършен терористичен акт. Времето е неумолимо и преобърна живота на много хора. На колегите, на приятелите и близките. Но остана споменът за тях, който е жив и го носим винаги в сърцата си. На този ден преди 18 години камион цистерна навлиза в периметъра на база Индия в иранския град Кербала. Петима военни, след които и русенецът Антон Петров загива след последвалата експлозия. Днес на гроба му венци и цветя оставиха и неговите колеги от съвместното командване на специалните операции. Тук сме не поради някакво задължение, а просто защото така го чувстваме, че така е правилно и че така трябва да го направим. Тук сме, за да покажем и на вас, и на всички останали, че Антон не е забравен. И както написа един наш колега, който е тук сред нас на каската си след този трагичен инцидент, ние никога няма да ви забравим. Ние не можем да ги забравим. Антон, Николай, Валентин бяха сред хората, сред най-добрите ни приятели, хората, на които винаги можеш да се опреш, хората, които знаехме, че ще бъдат сред нас, зад нас и до нас в най-трудните ни моменти, каквото им да им струва. От името на командването на специални операции и на сухопътните сили бяха поднесени възпоменателни адреси. Командването и личният състав на съвместно командване на специалните операции на Българската армия, заедно с вас, днес свеждаме глави в знак на дълбока почет към паметта на офицерски кандидат Антон Петров. 18 години минаха от преждевременната смърт на нашия приятел и колега. За нас, бойците от специалните сили, той винаги ще остане в паметта и сърцата ни със своята доброта, професионализъм и всеотдайност. Да отдаде почет дойде и кметът на Русе Пенчо Милков. Инцидента доказа, че макар и с благородна кауза и в защита на благородни святи ценности, в крайна сметка ние се лишаваме от скъпи приятели, от другари и това са жертвите, които дава обществото. В качеството ми на кмет изразявам дълбок клон и подкрепа към семейството. Светла му памет. Присъстващите сведоха глави за минута мълчание и си спомниха за преждевременно загиналият русенски рейнджър. Пуснаха от ареста мъжа, който прегази куче в пазарджишкото село Мало Конаре. Арестуваният за денонощие е на 52 години, като предстои прокуратурата да му повдигне обвинение. На връхбъдни вечер в социалните мрежи беше разпространено видео, на което се вижда как джип умишлено преминава през лежащо встрани от пътя куче. Сигналът до полицията е подаден от местни жители. От Организация за защита на животните са закарали кучето в ветеринарна клиника, където е оставено за лечение. Състоянието му към момента е тежко. По случая е образувана преписка, която е докладвана на районната прокуратура в Пазарджик. За подобно престъпление законът предвижда от 1 до 3 години затвор и глоба от 1000 до 5000 лева. Абе, не го видях, бе. Имаше един спрял трактор от дясна страна. Аз отдалече да го заобикува. Карам 3 чувала хляб за кучетата. Оттам, на бъдни вечер. Как може да си представите? Аз съм го виждал 100 000 пъти това куче там. И аз ще мина през него. Аз сега ще сложа камери на цялата улица.
за да видят какво представляват тези хора, които го направиха това нещо. Защото не искат да го приберат това куче, да го стопанисват те. А го оставили болно, той е лежал цял ден там. Към новините от света. След нападението с арбалет в замъка Уиндзор кадри показват предполагаемия нападател. С преправен глас той обявява, че възнамерява да убие кралицата, а поводът бил отмъщение за клането в Амрицър през 1919 година. 19-годишният мъж беше арестуван на територията на замъка на Коледа. Потвърдено е, че той е с индийски произход и е качил видеото 24 минути преди да бъде арестуван. Полицията проверява как мъжът е успял да пробие телената ограда по периметъра на замъка Уиндзор. Инцидентът повдигна и въпроса, че арбалетите не се нуждаят от лиценз или регистрация. От замъка съобщават, че подобни инциденти е имало и в миналото. Към COVID-ситуацията по света. Авиокомпаниите в САЩ днес отмениха 800 полета заради увеличаването на случаите на коронавирус в страната и необходимостта членове на екипажите да се карантинират. Белгийският премиер Александър Де Кро обмисля въвеждането на задължителна вакцинация срещу COVID-19, а Брюксел протестира срещу решението на правителството да наложи локдаун на културния живот в Белгия заради разпространяването на варианта Омикрон. Под наслов «Шоуто трябва да продължи», хората протестираха мирно под проливния дъжд на централния площад в Брюксел, като организаторите призоваха всички да са с маски и да спазват дистанция. Допълнителни ограничения действат вече и в други държави. От днес задължителна вакцинация за частния бизнес беше въведена в Нью-Йорк. С това градът се превърна в първият в САЩ, в който ще се прилагат подобни изисквания. От днес и в Дания важат нови изисквания за влизащите в страната. Гражданите, които нямат разрешение за пребиваване, трябва да представят отрицателен резултат от тест. В Чехия става задължителен PCR-тестът за всички пристигащи, направен до 72 часа преди влизането в страната. Изискването няма да се прилага при пътници, които са с поставена бустерна доза. А след новогодишните празници Гърция затваря заведенията. Специалистите настояват за незабавни ограничения. Само за 4 дни в Атина заболеваемостта от COVID-19 се е увеличила 10 пъти. Очаква се правителството да затвори нощните заведения от 3 януари, да забрани публика на спортните срещи и да увеличи глобите за нарушения на мерките. За сега за неносене на маска навън се глобява с 300 евро. Продължават бурите и виелиците от коледния уикенд, а наводнения в Южна Америка взеха жертви. В северната част на континента бяха затворени магистрали. От метеорологичната служба предупредиха за още сняг. Лошо време има и в Япония и Турция. Заради очаквани пориви на вятъра до 72 км в час, метеорологичната служба издаде предупреждение за зимна буря в района на езерото Тахо. Международното летище в Лос-Анджелес обяви, че поради възникнал електрически проблем заради бурята е затворило частично терминал 5. Заради обилния снеговалеж в района има прекъсване на електроснабдяването. В окръг Санта Барбара силните пориви на вятъра събориха дървета, причинявайки материални щети. Това става на фона на евакуация на пострадалия от пожарите щат. В същото време в Южна Америка най-малко 13 души са загинали вследствие на проливни дъждове в Боливия. Нанесени са щети на над 400 къщи, повече от които няма да могат да бъдат възстановени. В Бразилия 18 души загинаха, над 280 са пострадали заради наводнения и обилни дъждове. Бразилските власти предупредиха, че обстановката ще остане сложна и следващите часове, тъй като прогнозата е за валежи до вторник. В Централна и Западна Япония студеното време доведе до силен снеговалеж, задръствания, отмяна на полети и нарушения в движението на влаковете. Около 1500 домакинства останаха без електричество. Очаква се снеговалежа да се засили до утре, особено в районите по крайбрежието на Японско море. Обилен снеговалеж блокира пътища и в Турция. Над 40 селища бяха откъснати от света. През последните дни температурите на места там паднаха до минус 15-20 градуса по Целзий. И отново у нас.
Обичаят коледуване за трета година оживя в етнографски музей Етара. Ученици от професионалната гимназия по туризъм в Габрово, подготвени в училище за коледари, пяха песни и наричаха за здраве и берекет в занаечийските дюкяни. Атракцията за поредна година събра посетители от цяла България. Броят на коледарите в дружината е нечетен. 7 ученици от професионалната гимназия по туризъм в Габрово са се подготвили в специално училище за коледари. Гимназистите разучават народните обичаи с ентусиазъм под ръководството на Павлина Дамянова, уредник в Етера. Сънели си, будили си, стани от... Ами, моята роля на станеник е да водя дружината, всички останали момчета, които са коледари с мен. На 20 декември, Игнаш ден, всички коледари, които ще се събират да коледуват на 25-ти, се събират в къщата на станеника, т.е. нали, на моята къща, се събират, за да обсъдят какви ще са наричанията, песните, за да ги научат. Ние коледуваме за берекрет, за здраве, за плодородие, за да може да не се забравят традициите от по-младите поколения и да се пренесе този дух колко се може до повече хора. Училището за коледари е за трета година, но всъщност то продължава една традиция, която имаме с училището за лазърки, което е с доста по-голям опит. Решихме последните няколко години да пробваме и с училище за коледари. Семейства споделиха, че са тук, за да покажат на децата си, че традициите са живи. Много ни хареса децата играят на хорото. Интересно е, те няма къде да ги видят тези традиции вече и най-вече заради тях. Коледуването завършва с обща трапеза, на която се канят и женени мъже. Изобилието от останали продукти се продава, а парите се дават на бедните или на църквата, училището или читалището. А днес празнуваме Стефанов ден. На третия ден от Рождество Христово почитаме свети Стефан Първомъченик. Той е един от първите 7 дякони, избрани сред Христовите ученици, да се грижат за справедливото разпределение на църковните средства и разпространението на християнската проповед. Стефанов ден е последният празник в годината, за който се казва, че затваря кръга. Днес имен ден имат всички с имена Стефан Стефана, Венцислав Венцислава, Станимир и Станимира и техните производни. Честито на празнуващите! А сега още интересни новини ще видите в рубриката Уебзона тази седмица с Кристина Борисова. Любими зрители, здравейте! Приветствам ви в дните след Коледа и точно на днешния Стефанов ден. Екипът на TVN поздравява всички именици с пожелание за здраве и благополучие. А сега, нека наваксаме празничните дни. Посвещаваме днешната ни среща на Коледа и я подчиняваме на коледния дух. Стартът го поставят слоновете, облечени като дядо Коледа, които посетиха училище в Тайланд в ежегодна празнична традиция. Пред коледното посещение на слоновете в училището в Айутая, северно от столицата Бангкок, се организира от повече от 15 години. За втора поредна година обаче животните, освен коледни одежди, носеха и предпазни маски, за да насочат вниманието на учениците към заплахата, която представлява продължаващата коронавирусна пандемия и да им напомнят да спазват препоръчителните защитни мерки. По традиция, слоновете поднасят подаръци, лакомства и балони на възпитаниците на учебното заведение. Тази година животните раздадоха на децата и дезинфектант за ръце и предпазни маски. А сега към България и чудесата на родна земя. Подобно на пожарникарите в Москва, които се спускаха с въжета по прозорците на клиниката и успяха да усмихнат мълчуганите с появата си, то и у нас се осъществи такава инициатива. Това се случи в Бургас, където алпинисти влязоха в ролята на дядо Коледа и раздадоха подаръци през прозореца на малките пациенти в местната болница. Един от инициаторите сподели, че всичко това е с една единствена цел – да зарадва децата, които няма как да си бъдат вкъщи за празниците. Коледа има и в света на животните.
Така всички от зоопарка на Берлин получиха коледните си подаръци. Хората, които се грижат за тях, се погрижиха и за празничната трапеза на четириногите. Те изпекли джинджифилови сладки във формата на човечета и коледни елхи за гигантските панди. Основните съставки на тези специални бисквити по оригинална китайска рецепта са царевица, соя, ориз и овес. Както не е необичайно при братята и сестрите, под коледната елха в никакъв случай нямаше само мир и разбирателство. Пандата Пол беше първият, който дойде на трапезата и безцеремонно ограби бисквитите на брат си Пит, а след това продължи да похапва и от украсата на коледното дърво. И за финал нещо полезно като информация. Имам въпрос. Какво всъщност знаете за имейла? Имейлът е един от символите на Коледа. Клонката служи не само за украса. Целувките под нея вещаят щастлива година, хармония и здраве. По света има около 1300 вида имейл. Около 20 от тях са класифицирани като застрашени. Растението всъщност е паразит. То впива корените си в дървоприемник, от което смуче хранителни вещества. Според скандинавската митология, плодовете на имейла са сълзите на богинята Фрига, възвърнали към живот убития и син Балдур. Според поверието, всяка жена отказала да бъде целуната под клонка имейл, ще бъде застигната от лош късмет. За повече добър късмет и благополучие бъдете с мен и всичко най-интересно и любопитно от WebZone. Щастлива вечер! Така се разделяме в последния празничен ден. Вижте какво ще бъде времето. Екипът на TVN ви пожелава приятна вечер!